Здравейте! Днес ще ви представим един щик от автомат Калашников 74. Като цяло това е ножа. Общата му дължина е 30 см. Да започнем първо с ножа. Ножът е направен от висококачествена карбонова стомана 1055, която се използва и за мечове. Покрита е с хромово или никелово покритие, не се уточнява в информацията, за да не раздясва. Заточен е само от едната си страна, длетовидно. Ето тук е направено да реже тел, след малко ще покажем. Ако погледнете под наклон, ще има ножовка. Ножовката е отгоре, а отстрани става на пила. Тук е гайката за автомата, която в цивилния живот става един гард. Ето така. Тук е поставено копчето, което задържа щика към автомата, каналът, през който преминава шомпола. Острието влиза ето точно до този черен нит. Влиза с опашка и тук е прикрепено. Има също така един колан, който се разтяга и тук може да опаше ръката ви при случай, че мушкате да не се изхлузи. На моя, ето можете да видите, се продават незаточени. Гледайте пръстът ми как засича. Ето, някой тук си е поиграл в армията и го е така направил, че не може да реже и е наклъцкан на няколко места. Като цяло ножът е добър. 15 см острие, 12 см дръжка, направена от бакелит, черен и метална пета, която служи в цивилния живот за много добър чук. Преминаваме към канията. Канията е направена също от бакелит с метален накрайник на края. Придържа се към колана с ето такъв носач, който лесно може да бъде откачен с карабинка. Но този, понеже си е втора употреба, го закупихме. Ето виждате как е започнал да се износва. И след време ще се скъса. Но може да се закупи друг. Канията е направена изключително здраво. Този е източно-германски, затова се вижда ето този голям пръстен, който е направен за ограничител при рязане. Вътре ножът се задържа посредством една стоманена скоба, която много трудно се вади ето тук, а може да се чуе. Изчакайте малко. Ето така, тя цъка вътре. Влиза ето до тук и задържа ножа на място. Ето така. И не може да падне. Сега ще покажем как може да реже тел. В случая един кламер. Ето така. Притискате здраво, направено е да реже бодлива тел. И го прерязва. Ето пак ще опитаме. Прекарваме го. В случая е много по-малко от бодливата тел. И така ножа е направен да прерязва бодливата тел, за да може войникът да преминава през окопите на врага. На теория. Но в цивилния живот не ви трябва да преминавате през окопи, защото няма такива, бодлива тел също няма и това се превръща просто в инструмент от бита. Дебелината му е 3 мм и има извивка, която помага да се впива, когато той е обърнат, защото като реже тъпата част притиска върха, който не е остър въобще, ето, не е остър. Притиска върха и той може лесно да влезе. Този е маркировка 6x4 и започва да излиза от производство и да влиза новия 6x5. Произвежда се от много страни, включително и България, но много трудно се намира вече. Ето този тук е по номерация 312 784.
а после спада до 7224. Защото много от тях се продават на частни лица или биват бракувани поради щупвания и други неща. Този нож е кух някъде до тук, защото може да се хвърля, направена и за десантните войски. Може да се слага както и за лява ръка, ето така. Така лесно може и да се обърне и за дясна. Влиза еднакво добре и от двете страни. Ето така. Скобата е занитена ето тук с два нита, ако може да се види, които я държат на място. Практически може да се щупи дръжката, но острието ще остане с скобата. И какво повече да кажем? Един много хубав нож, който заслужава да бъде купен и колекциониран. Това беше от нас. Довиждане!